Националката. Много ли е, не? Пъсти малко, да. Мукка, къде седиш? Давай само да издърпаш на работа. Вечера да бъде отлична ръцете. Давай. Спирай така. Куле е дебел, голям. Куле е много голям. Куле е кожен, дебел, твърд, дълъг, голям, локви бол. Идват. Скъртих ми се направо. Направо се изкъртих ми. На хора ни приличали. Огирейте. Дай. Върти долу. Канти ще ги скъсаш. Още малко трябва да свърши. Идват. Ало, голяма локва. О, голяма кал. Газ. Още по-голяма кал. Давай. О, да. Бибията. Хоп.